Здравейте на всички! Връщаме се днес пак да ви представим някои професионални видеоформати, а именно U-matic и Betacam SP. Малко история. Пак да кажем, че това са професионални видеоформати, не са предназначени за домашна употреба, използват се само и единствено в телевизии и разни студия. И затова повечето хора не са им познати. U-matic е представен, прототипа на U-matic е представен на света през 1969 година. То всъщност е разработка на три компании: Matsushita Electronics, JVC и Sony. И всяка една компания нарича своя продукт по различен начин. Matsushita Electronics наричат своя формат U-Vision, JVC наричат своя формат U-VCR, а Sony го наричат U-matic. Всъщност U идва от развиването и увиването на лентата около видеоглавата и оттам се остава. Така както и да е, днес ще ви представим точно именно U-matic. Казахме, 1969 е готов прототипа, е представен на света. 1971 година го пускат в производство и навлиза в професионалната вече сфера. Първоначално е бил разработван за домашна употреба, но се оказва, че излиза доста скъпо това удоволствие и се пренасочват към професионалната сфера. Това е дядото на всички професионални видеоформати. Да, значи U-matic е предназначен най-вече да замени до тогава използваните киноленти и разни уроки, които са използвали в телевизията. И това нещо навлиза и то доста успешно. И самия видеомагнитофон работи с два вида видеокасети, големите и малките. Малките всъщност са предназначени за подвижни телевизионни станции, да се записва и да се прехвърля материал, но малко необосновано, понеже първите касети са 20 минутни и страшно недостатъчно това време. После Sony ги правят вече на 30 минути, което разликата не е особено голяма. Те и на големите времетраенето е 1 час. Но както и да е, форматът е доста успешен и навлиза в телевизиите и в студията. И се задържа дълго време там. Дълго време се задържа. Дай направо да демонстрираме. Да, освен да ви демонстрираме, няма значение малка голяма касета, просто фащаш една и я завърляш, само че то не ще се завърля. И пералнята почва да работи. Натискаме play. И така, представихме ви доколкото можахме U-matic. Сега има със своите достоинства. Все пак да не забравяме в кои години излиза. Нали? И освен да видим към Betacam. Значи 1982 година Sony пускат на пазара своя версия на професионални видеорекордери. Подобрена естествено, което малко или много с времето почва да измества U-matic, вече остарелия U-matic от пазара. И през годините Sony представят доста варианти и подобрения на самия Betacam. Първото е Betacam, следва Betacam SP,
После има Digital Betacam, AMX, MPEG. MPEG и Betacam SX и така нататък. Това всяко едно от тези неща е усъвършенстван модел на Betacam, предлага по-добро качество на картина, на звук, по-добри ленти и така нататък. 1982 година излиза на пазара, доста успешно. 1986 година Sony пускат вече подобрената Betacam SP версия. И наистина доста успешно тръгва този формат и се използва почти в цял свят навсякъде, по всички студия и телевизии. И е доста издръжлив като формат, но да кажем, че касетите не са от най-издръжливите. В смисъл на втори, трети запис и касетата е довиждане. Ранната версия на Betacam е съвместима с Betamax касетите, но да не се бърка с Betamax за домашна употреба, Betacam е за професионалната сфера. Ранните видеорекордери Betacam са били съвместими с Betamax касетите, но Sony прекратява тази практика, защото не им е изгодно. Не може да плейвате Betamax касети в Betacam и обратното за запис също не може да става въпрос. Няма как да стане, защото въпреки че касетите са еднакви, записите върху тях са абсолютно различни. Да, сега ще ви покажа. Говорим за малките касети. Това е Betamax касета, това е Betacam. Абсолютно идентични са. Опа, въркаваме ги. Каква беше? Да, това са големите касети, които са доста... огромни са, бе. Ето, за разлика от малките такива. Сега времетраенето има различно. Тая лично е 30 минути, тази е 10 минути, има и по-големи, и по-малки и така нататък. До максимум от 90 минути. От 90 минути, да. И освен да пуснем нещо, да завърнем това голямо чудо е тук. Показахме ви Betacam, качеството на картина и звук наистина е много добро. И всъщност самите видеорекордери предлагат доста екстри. Предлагат голяма гама за монтаж на аудио и видео. Камерата, ако обичате, може да направите нещо такова и да си монтирате и да си изрязвате и да си правите каквото ви е кеф. Затова и Betacam SP е най-дълго оцелелия формат в телевизиите. Да, Betacam SP е най-дълго оцелелия формат в телевизиите. Никой друг не успя да се задържи толкова дълго. Да, така, демонстрирахме ви каквото можахме от отделните формати. На времето тези неща са били стандарт за телевизионно излъчване. Ето пак да демонстрираме самите касети. А вече никой от колегите не помни тези формати. Кой ги помни, кой не ги помни. Така, до нови срещи и надявам се да ви е било интересно. Чао! Чао! Ама така е яката го плесна. Следващите и ля-ля-ля-ля. Gran Corbanda. Wait.